Благодаря ви, че дойдохте, че проявявате интерес към един спокоен и разумен разговор по всички въпроси, които напоследък много се дискутират, главно по улиците и в телевизионните студия. Но си мисля, че не е лошо в разговора да се включат и освен хора, които имат много желание да направят нещо, и такива, които дълги години се опитват да правят нещо, специално по отношение на гражданското участие в процеса на вземане на решения и контрола в работата на институциите. Всички хора на тази маса са представители на неправителствени организации с различна експертиза и с много опит в това, с което се занимават. Така че всички ние решихме, че ще бъде много полезно те да споделят своя опит, да споделят своите едва ли има чак готови решения на проблемите, но стъпки, по които трябва да се върви, за да може обществените дебати, които се вихрят в момента, да са малко по-структурирани и малко по-целенасочени. Забравих да представя себе си. Аз се казвам Ралица Ковачева и съм журналист. Тъй като в програмата може да видите, че има въпрос за медиите. Аз не съм тук, за да го коментирам. Моята функция е изцяло да поддържам разговора. Иначе хората на масата, които виждате, Андрей Ковачев от Сдружение за дивата природа Балкани в края, Тома Белев от Асоциация на парковете, господин Александър Кашъмов от програма Достъп до информация, Антоанета Цонева от Института за развитие на публичната среда и накрая Христо Иванов, Български институт за правни инициативи. Горе-долу идеята на това, за което искаме да стане дума, са реалистичните и възможни начини за участието на гражданите, за гражданския контрол, защото чуваме вече разни силни думи за разни граждански комитети и така нататък. Всъщност и в момента има механизми, по които да има граждански контрол, а въпросът е дали те са достатъчни, дали работят, как да работят по-добре. Всичко това, всеки един от тези хора пред вас ще коментира от гледна точка на своя собствен опит и своята експертиза. И за да тръгне разговора, в началото все пак мисля да дам на всеки думата, за да ни покаже нещата от своята гледна точка, след което вече може да влезем и в доста по-конкретни обсъждания и спорове, ако има нужда. И за да сме така сравнително организирани, предлагам по около 2 минути да се придържаме така на изказване. Ако, разбира се, някой има теза, която трябва да развие, може и малко повече, но горе-долу, за да не се разводнява разговора. И да започнем, ако искате от вас, господин Кашъмов. Не знам защо така реших, защото сте ми най-близо, примерно. За 2 минути? Ами за 2 минути като смисъл мястото, където да отпочнем. Добре, благодаря. Както знаете, програма Достъп до информация е неправителствена организация, която 16 години вече работи за гарантиране за реалното и ефективното упражняване на основното право на гражданите на достъп до обществена информация. Това е информация, която се съхранява от публичните институции. В класическия вариант това са държавните и общинските институции. През годините и в световен план и в България започна една тенденция към разширяване на кръга на задължените субекти. Това е един от проблемите, които възникнаха през последните седмици, монополистите. Така, няма да се спирам на това, че това е един работещ закон. Знаете, водим и съдебни дела, отвоюваме парче по парче от институциите, които не искат да обикновено, традиционно не искат да предоставят информация, но се постигна доста. Нещата, които остава да бъдат завършени, първо трябва да бъде осигурена необходимата финансова прозрачност. Ние само преди малко тук с колегите представихме нашето проучване. Финансовата прозрачност означава да има публичност на всички финансови отчети, те да бъдат публикувани в интернет на институциите, означава да има обсъждане на проектите за бюджети, да речем на ниво общини. Втория ресор, това са договорите. Договорите, по които едната страна е държавна институция или общинска институция, другата страна е частна фирма. Те трябва да бъдат публични. Това е записано в Закона за достъп до обществена информация от 2008 година, но
все още има проблеми с тази публичност. Ние направихме в нашето проучване тази година едно заявление, отправихме до всички институции да си представят последния договор по обществена поръчка. Събрахме и доста договори, но покрай това заявление стана ясно, че много институции се колебаят какво да направят, какво да закрият, какво да предоставят. И третата голяма подтема, това са монополите. Монополите, защото там е срещата на едрия монополен бизнес с потребителите. Монополите поначало не са задължени по закона за достъп до обществена информация, освен по изключение, когато съответните дружества се притежават от държавата или от общините. Виждаме, че дори тези, които са задължени по закона за достъп до обществена информация, не желаят да признаят, че са задължени. Съвсем е пресен случай с Топлофикация София от понеделник по заявление за достъп на Вестник Република. Така че има още много какво да се желае. Има, разбира се, и неща, които се случиха, включително в последно време, под натиска на гражданските протести, се публикуваха за първи път доста данни. Договорите приватизационните за ЕРП-тата, доклада на Агенция Държавна финансова инспекция за инспекцията, извършена проверката, извършена в ЧЕЗ, други документи. Така че нещата трябва да продължат в тази посока. Това са горе-долу и нещата, които ние виждаме. По отношение на общественото участие, може би ще говорят и другите колеги. Там има конкретни неща, които трябва да се подобрят. Може би съвсем кратко да кажа. Имаме един закон за нормативните актове. Този закон урежда начина, по който се коват закони, както и подзаконови актове, правилници, наредби и така нататък. Според този закон, първо от 2003 година, след това имаше разпоредба от 2007, трябва предварително да бъдат публикувани проектите, както и документите, които обосновават един проектозакон, например. Това е анализ на ползите и разходите, други такива документи. Те да бъдат предмет на обществено обсъждане, заинтересованите групи да дадат своите становища, които евентуално да бъдат взети предвид. Оказва се, че това не работи в България. За последните години най-добрият пример за осъществени обществени обсъждания даде МВР, което е много странно. Те подложиха на обществено обсъждане проекта за изменение на Закона за електронните съобщения 2009 година и миналата есен на проекта законите за службите за сигурност. Това обикновено са най-непрозрачните сектори. Там имаше обществени обсъждания, а в секторите, където би трябвало непрекъснато да текат такива, това не се случва. Освен това, в настоящия вариант на закона, срока, в който гражданите и техните организации трябва да дадат своите становища, е 14-дневен, което е несериозно. Значи, то за 14 дни ти не можеш да направиш жалба, пък камо ли да изчетеш един цял проектозакон и да дадеш своето становище. Масово не се публикуват никакви финансови анализи. Това, което трябва да се въведе, е институциите изрично да отговарят на всяко едно предложение, което не приемат. Тези, които ги приемат, не е нужно аргументирано да отговарят, това е ясно, но тези неща трябва да бъдат записани в закона. Имаше такъв проект за изменение, между другото, в предишното или по-предишното правителство. Това по едни или други причини не се случва до ден днешен. У нас все още има култура на невслушване в гражданите. Тук навиците, и то навиците от поне 120-30 години, са да се управлява отгоре надолу, а не отдолу нагоре. И това е един от големите проблеми, който според мен трябва да му потърсим разрешение по тези начини. Добре, стана ясно, че има някакви механизми, не всички от тях работят, естествено има какво да се направи. Само ми хрумна да допълня, докато ви слушах, че в крайна сметка този натиск някой трябва да го осъществява за повече публичност, за повече информация. И тук в цялото това обществено говорене, на мен специално много важно ми се струва ролята на медиите, защото когато една неправителствена организация, която иде от представените тук или друга, си води някакви нейни битки, натиска институциите, получава някаква информация, генерира някакъв резултат,
трябва някой да го каже по телевизията. А това много често не се случва. Така прехвърлям към госпожа Антоанета Цонева, която също може, според мен, по повод изборите и по повод гражданското участие и много интересен личен опит да сподели. Благодаря на Ралица. Чуваме ли се? Днес с адвокат Александър Кашъмов бяхме на дело за достъп до информация, което организацията, която представлявам, води срещу Централната избирателна комисия. Реших да започна с този случай, защото той в себе си съдържа... не знам... Това, че бяхме на дело с Александър Кашъмов, чухте ли да го повторя? Днес бяхме на дело с адвокат Кашъмов. Той представлява нашият интерес в дело за достъп до обществена информация. Организацията, която представлявам, се занимава с застъпничество за честни и свободни избори. Това е една от основните ни теми. С другите си задачи няма сега да ви занимавам. Ще се спра само върху това, защото искам така да дам... Това да бъде първата част на моето изказване. Адвокат Кашъмов ни представлява, това беше последна инстанция пред Върховния административен съд. Не се очудвайте, делото се води за това, че ние през септември месец 2011 година поискахме 30 протокола от заседания на Централната избирателна комисия. Сега сме февруари 2013 година. Ние все още нямаме окончателно решение по нашето гражданско искане, за това да знаем 21 членове на ЦИК, когато заседават, какви аргументи сочат и по какъв начин те оформят окончателно своята позиция. Давам този пример, за да започнем с това, че за да бъдеш граждански активен и да защитаваш един обществен интерес, се изисква страшно много усилие, ужасно много инат и в някакъв момент можеш да останеш напълно сам. Нашия случай не е такъв, но когато трябва 2 години да тичаш по една пътека, можеш и да се умориш. Да решиш, че има други по-важни каузи или просто да се откажеш от това да защитаваш обществения интерес. Дори когато той не е припознат за такъв. Днес прокурора се обърна към нас и каза, че всъщност в нашето искане не се съдържа обществен интерес, а по-скоро той го припознава като корпоративен. Не можахме да разберем причините за това, защото съдията го прекъсна и заседанието приключи. В момента очакваме вече окончателното решение. Реших да започна с този пример. Но предполагам на всички около тази маса и пред всички вас изобщо не стои дилемата за това да си представите, че това какво членовете на Централната избирателна комисия говорят на заседанията на ЦИК, няма как да бъде служебна информация, няма как да бъде класифицирана информация, няма как да бъде информация защитена от закона. Но, така или иначе, тези протоколи, за които ние започнахме това дело, са досиетата Хикс. В тях се крият, истината е някъде там, както казват Молдър и Скъли. Но някой просто трябва да стигне до нея и да я покаже на публиката. Сашо, като излязахме от залата, аз бях супер вкисната от това, което чух. Той ми каза, спокойно, ние ще подадем ново заявление за достъп до информация, ако те сега ни откажат. Вървях по улиците и си мислех, още 2 години, ако тръгнем по този път, ако институциите се държат по този начин, ако ЦИК откаже, ако административният съд потвърди отказа на ЦИК, след 2 години аз и Сашо
пак ще бъдем пред вас, за да очакваме той да се произнесе евентуално в интерес на обществения интерес, а не на корпоративния такъв. Започвам с това, за да кажа, че начини има и в момента. Няма добре работещи институции. Има разрушен правов ред. Няма върховенство на закона. Защото законът е предписал какво и как трябва да се случи, но никой разумен човек не може да си представи, че може да получи достъп до информация, която засяга изборите през 2011, евентуално, ако нещата се развиват по начина, по който се развиват и ние подадем, не дай си Боже да се налага ново заявление, бихме могли да научим нещо през 2015 година. Разума се взривява от подобна хипотеза. Затова хората на улицата казват, така не може да продължи. И те имат предвид в част от исканията си това, че институциите са разрушили своите граници, че няма предвидимост, когато се обърнеш като гражданин към една институция, как тя ще реагира, че няма устойчивост и стабилност в практиката на институциите, че много повече днес зависи кой е начало на институцията, отколкото какви са нейните установени практики и какъв е установеният от закона ред. Начини има, но за да могат те да работят, трябва да има, освен граждани, които да не се уморяват да тичат по пътеката, институции, които могат да пресрещнат това очакване, да бъдат адекватни на него, и съдебна система, която да удържа върховенството на закона. Това е за начало. Идеално се прехвърли топката към Христо Иванов от Български институт за правни инициативи. Съдебната система. Здравейте на всички. Аз наистина се занимавам с опити съдебната система да бъде реформирана и се чудих откъде да започна. Може би от една добра новина. Преди скоро ще стана 10 години, един министър на правосъдието беше казал, че да опитваш да реформираш съдебната система е като да опитваш да местиш гробище. Не можеш да очакваш помощ отвътре. Междувременно настъпи в изтеклите 10 години доста сериозна промяна и всъщност в последните няколко години наблюдаваме един процес, който аз и друг път пред медиите съм наричал революцията на съдиите, защото не всички съдии, но една доста така голяма група от тях отказаха да продължават да гледат своята професия и начина, по който обществото гледа на тях, да тънат в същото безсрамие, каквото до сега. Естествено, в една толкова консервативна система промените са изключително трудни и бавни. Но както няма демократична система развита без партии, така няма и такава без независим съд. Има някои неща, които просто тук и сега не можем да сменим. Трябва да сме умни и адски търпеливи, нещо, за което всъщност Тони говори преди това. Една от промените, които се опитахме заедно с тези съдии в коалиция с неправителствени организации, в която е и Тони, и Сашо, да реализираме през последната година, и се надявам това всичко да ви прозвучи малко по-оптимистично, беше промяна в начина, по който парламента прави назначение по върховете на съдебната система. Ние си казахме нещо много просто. Рибата се вмирисва от главата. Хората, които отговарят за администрирането на съдебната система, са носителите на бацилите, които влизат там и плодят корупция. Те внасят тези бацили от политическата система. Политиците назначават удобни хора, които знаят, че са назначени в съдебната система единствено защото се очаква да върнат услугата. Те нямат собствена и
професионални постижения, не се ползват с особено уважение сред колегите си. Единственото нещо, на което могат да се надяват за бъдещето си, е да продължават да бъдат харесвани от политиците. Тези хора биват парашутирани в съдебната система, там те се окопават, правят свои лобита, малки фабрики за корупция, по-големи фабрики за корупция, търгуват с политиците и така нещата продължават да се развият. Това е темата за зависимостите. И ние казахме да вземем едно просто нещо. Как стават тези назначения и да се опитаме да насочиме максимално много светлина към този момент, в който ти излизаш от един удобен кабинет, появяваш се, така да се каже, като един съсел на повърхността и искаш да минеш в следващ удобен кабинет. Там е момента, в който ние ще се опитаме да те хванем. Това, което направихме, беше, че първо написахме едно любезно писмо до председателката на парламента, в което и казахме: госпожо председател, ние вярваме, че ако промените начин на назначение, нещата ще станат по-добре. Последва любезно мълчание, никакъв отговор. След това отидохме на среща с нея и казахме същото нещо. Тя каза: знаете ли, аз ви вярвам, това е самата истина, но забравете, никога няма да се съгласи това нещо да се случи. Срещахме се с министри на правосъдието, с партийни лидери и така нататък. Всички бяха на наша страна, много добре ни разбираха, бяха съгласни с нас, но казаха: никой няма да се съгласи. Тогава се наложи да организираме натиск, включително използвайки помощта на европейски институции, медии, и най-накрая накарахме парламента да приеме нови правила, по които се извършват назначенията в съдебната система. През целият този период доста хора така не мислиха за едни тихи луди, които си мислят, че нещо толкова дребно може да има кой знае какъв ефект, но така да се каже бълбукат нещо, публикуваха ни от време на време в медиите. Прие се този нов модел на назначение, който включва първо доста разширен, така удължен срок, в който всичко това се случва. До сега, примерно, Висше съдебен съвет 2006 година е назначен публичната част от това, което се случи, се е случило в рамките на 6 дена. Има една малка дописка на 5-6 страница, че са предложени еди какви си хора, и след това на същата страница има една малка дописка, че са били назначени. Тези хора станаха известни чак когато избухнаха скандалите в Приморско и така нататък. Публиката изобщо разбра, че има такъв орган и такива едни хора там. Така че първо беше много важно да се удължи срока, да се поиска те да публикуват огромен или доста по-голям обем информация за себе си, да се предвиди задължение за органа да провери тази информация вярна ли е и най-накрая да има едни публични изслушвания. Тъй като сме в един период, в който имаше множество промени по върховете на съдебната система, ние можехме да този механизъм да го проиграеме няколко пъти поредни. Кулминацията на това нещо беше казуса Марковска. Тогава се оказа, че това нещо работи. Тогава се оказа, че един от тези хора, които изпълзяват от удобните си кабинети да се пренесат в друг кабинет, в този момент са наистина уязвими за общественото внимание. Правилно поставени въпроси, последователно задавани въпроси, без да се отказваш, могат да свалят тези хора. Искам да направя една връзка между казуса на госпожа Марковска и това, което описа Тони Цонев. Когато вестник Дневник беше попитал неназовани депутати от БСП защо са подкрепили Марковска, а не своя кандидат за Конституционния съд, те бяха обяснили, че няма висш държавен служител, който да не е ползвал нейните услуги. И тук не ставаше дума, нали разбирате, за някакви легитимни услуги. Ставаше дума за ето такива неща: криене на протоколи, договори, затваряне на очи, разсрочване на дела, всичко. Тази жена дълги години е била заместник-председател на Върховния административен съд. Очевидно е била в положение да прави услуги. Тя се държеше арогантно и нахално, защото смяташе, че има всяко право да завърши своята кариера в Конституционния съд. Вие всички станахте свидетели на това нещо. Психологическото въздействие на това, че този човек, който всички знаеха в системата, че е страхотно добре свързан, публично беше свален като дирижабъл, си представете. Вътре в системата имаше доста сериозно въздействие. Същото е върху политиците. Не случайно, когато почнаха протестите, сега човека, който в крайна сметка беше назначен на нейно място, не коментирам
какви са неговите качества и персонали, но нямаше вече никакви правила. В първия момент, в който те можаха това да го направят, тъй като общественото внимание беше отклонено, те смотаха правилата. Всичко стана много бързо, много тихо и много гладко. Точно както си го знаехме преди това. Какъв е изводът от цялото това нещо, което ви разправям? В момента хората са абсолютно прави да протестират, както и Тони каза, повече така не може да се продължава. Но очакването, че ние ще сменим изведнъж Конституцията и с този един удар ще убиеме 7-те мухи на проблемите си, е нереалистично. По-скоро трябва да се фокусираме върху множество такива инструменти, които да наложим, да прилагаме, да участваме в това нещо. Не е толкова еднократно, не е толкова вълнуващо, технически звучи често пъти, трябва някой да постоянно да бъде там и така нататък. Трябва да се задават въпроси кой е, аз кой съм, останалите участници кои са. Но това е. Няма друг модел. Ние се опитваме да работим всеки върху... Виждате, представяме различни инструменти, различни истории за това как ги прилагаме. Силно се надявам, че най-накрая цялата тази енергия ще се фокусира именно върху на тази плоскост, на целият този инструментариум, който развитите либерални демокрации предлагат по света, който на нас в много отношения ни липсва или просто го имаме като декорация уреден в закона и трябва да вдъхнем живот в него. Тази енергия трябва да вдъхне живот в тези демократични инструменти, в тях именно. Не да се подлъгваме по идеите, че като смениме Конституцията, нещо ще смени. Гледах в интернет един явно от протестиращите със страхотен ентусиазъм, който аз много харесвам, беше се хванал явно с Google Translator да превежда исландската Конституция. И преводът, естествено, беше доста грубичък, но човек може да се ориентира. Поразително е, че в частите, тези, които уреждат общите права на гражданите, така да се каже, фундаментите на демокрацията, там имаше 89, 90 и няколко процента съвпадение с българската конституция. Правата са същите. Защото всяка една конституция на европейския континент възпроизвежда Европейската конвенция за правата на човека, да се свети името й. Няма какво друго да пише там. Там бяха уредени достъпа... Да ви прекъсна на този етап, след това, в смисъл, наистина може съвсем по-конкретно... Само да си довърша мисълта. Смяната на Конституцията не е пенкилер, трябва да се фокусираме на много по-техническо ниво. Там наистина е възможно да постигнем решение. Благодаря ви. Много хубав преход мисля, че сега ще се получи, защото въпросът, който мен ме мъчи, като слушах всичко до сега, е следния. Значи, има такива хора, които работят това, да преследват институциите, да ги тормозят, да искат от тях информация, да водят дела, да бъркат в канчетата и в сделките на политическите сили, зависимостите в съдебната система. В същото време, тия неща, освен отделни припламвания, такива скандални, по никакъв начин не можеха да изкарат хората на улицата. Очевидно беше. 4 години, и да говорим само за последните 4, ако искате, и преди това пълно мълчание. Вие като хора, занимаващи се с екологични каузи, които може да се каже, че имате така, даже успехи в последните години в това да мобилизирате хората около тях, как си го обяснявате? Тома Белев, примерно. Как да се го обясним, освен, че поне малко от малко се развиваме напред като общество. Има го надеждата и аз искам да посоча нашия опит, защото нашия опит е вече 25 годишен. За съжаление с някои проблеми, с които се занимаваме, направо се устаряхме. Аз лично с проблема на Пирин се занимавам от 86-та година, в момента сме и 12-та година и той не се решава. Да, абсолютно. Това със зеления октопод просто е... Докато има планина, има проблем. Да, явно трябва да изчезне планината, защото там са направили опити да изчезне. Един хълм просто го няма вече на Бандерешката поляна, на който си спомням как съм брал боровинки. Вече го няма този хълм. Там има едно езеро вместо хълма.
Но въпросът е, че нашия опит в тези дълги години ние минахме, и сега си обяснявам даже и Христо Иванов това, което каза, нали, си обяснявам някои решения на Върховния административен съд, които бяха толкова странни. Мисля, че все още няколко дела, които започнах 2000-та година, не са завършили във вас, нали, по отношение на тези решения тогава за Пирин. Аз смятах тук да коментирам просто въпроса с имитациите. За съжаление, в България сме страхотни на ниво имитация, имитация на достъп до информация, имитация за включване в колективни органи, имитация за достъп до правосъдие. За съжаление, през последните години тези имитации сега започнаха да ни превземат. Нали, при необходимост да публикуваш една информация, ти я публикуваш онлайн, и съответно заразяваш сайта си или направо го сриваш сайта си. Той 7 дена трябва да стои информацията. Сайтът е затворен 9 дена. Има практика в момента Върховен административен съд, включително за обществени поръчки. Нали? Това е, ето ти публичност на информацията. Има служители, които са подписали, че обявата е сложена, само дето сайтът ти за тези 7 дена, когато хората трябва да се явят, всъщност не работи. Както и имитация. Какво е интерес? Ние наскоро се сблъскахме отново по случая с Пирин до един невероятен отговор от Министерството на околната среда и водите. Ние поискахме резултата от една обществена поръчка, която е направила Министерството, някаква фирма да направи анализ там на някакви дейности. И това е един документ, обществена поръчка, крайен резултат, държавата е платила някакви пари. Ние поискахме, дайте го видим този доклад. И те, позовавайки се на интереса на трети страни, поискаха разрешение от съответните фирми дали да предоставят доклада. Съответно фирмите казаха, не, няма да го предоставите и съответно този доклад за Пирин, който анализира защо една фирма с офшорна собственост, нали, не плаща необходимото, се оказа скрит за обществото, независимо, че е платен с публични средства. Имитациите продължават по линията на участието на хората в такива колективни органи. Ето, днес отговарях на един въпрос в президентството, ми зададах въпроса, чакайте, нали във Висшия експертен екологичен съвет има ваши представители? Да, имаше наши представители. Имаше преди 12 години наши представители, когато си го извоюваме и 12 години, все повече състави на Висшия експертен екологичен съвет изключваха представителите на гражданското общество и в момента от 4 състава на ВЕ, само в един има по документ, по устав, ето го, това е правилника на тези съвети, там само един представител в един от съветите. И всичките считат, че дали, това е нормалното, а ние почнахме с квоти сериозни, квотирани участия в тези експертни съвети с научни работници, с граждански организации, с представители на местната власт, с представители на бизнеса, т.е. имаше някакво равноправие и всички дискутирахме и бяхме на едно и също, нали, на едно и също ниво. В момента това го няма. Там са само служители на съответното министерство и когато министъра каже направите, вземи такова решение, всъщност министъра се измива ръцете и има един колективен орган, който взима едно решение и това всъщност е имитацията на гражданското участие. И завършваме с имитациите при достъпа до правосъдие. Отново днеска пак коментирахме случая, защо и как се случи ние за 14 години да загубиме възможността като граждани да обжалваме решение пред съда. Нали, в много случаи ние добихме едни такива възможности, но в ключови случаи, които касаят развитието на държавата, развитието на териториите, както е примерно националните устройствени схеми, общите устройствени планове, ние имахме тези права. Ние имахме правата да ги обжалваме пред съда. Аз лично съм обжалвал пред съда преди 14 години общ устройствен план. И имаше система, не беше нарушено нищо. И всъщност имитацията на дайте да запазиме бизнеса, дайте да отчетеме всички интереси и всъщност ни отнеха правата. И в момента и да искате не може да обжалвате нищо. Т.е. вие може да се пробвате и ние се пробваме постоянно. Нали? И аз се надявам Андрей да разкаже за опита в Орхуската конвенция. Ние се пробваме постоянно и се опитаме да правим някаква практика, за да покажем, че гражданите имат интерес. И всички тези имитации, които в момента коментирах, трябва и имат своите решения. И ние днеска ги посочихме. Лесно е, много е лесно един министър да включи представители на гражданството, общество при взимането решения. Това е един правилник, той се приема и се утвърждава само от един министър. Ако министъра каже в този правилник, в член 6, където пише членове, постоянни членове, пише 4 представители на гражданското общество, ще има гражданско общество участие. Ако не напише, няма да има. Това е. Има много елементарни, лесни решения. Ние правим постоянно предложения. Тук сме направили поне 5 предложения.
Те съответно приемат, имитират, че приемат и създават неравнопоставеност. В момента върху този правилник мисля, че имаме Павеле, колко? Едно дело ли имаме в Комисията за защита? Процедура в Комисията за защита от дискриминация, защото представителите на неправителствените организации имат по-малко права, по-нисък срок на действие и се нарушават голяма част от техните граждански права, които са специално само за представителите на гражданския сектор. Да никой друг не важат. Това е от мене. Юристите може би после ще коментират. Давай направо, Андрей. Аз не исках да засягам въпроса с съдебна система, но само ще кажа две думи за него. Може би след това Сашо Кашимов ще може да ми и репликира по този повод, но остарях с някои съдии. Спомням си техните безумни решения за Пирин. Сега техни колеги, пък и те също продължават да взимат пак безумни решения. За мен е вече точка на кипене, моето недоволство. Други хора водят дела за топлофикация, за не знам какво, за всякакви други неща, им се случват подобни неща като на нас. Може би не са така организирани в NGO-то да водят такива битки, може би това са техни индивидуални битки. Цялото общество обаче в момента е в точка на кипене към съда. И към отделни съдии, и въобще към цялата система. Така че тук аз виждам едно разкъсване в момента между две групи на обществото. Едната група, която е така професионалната, която се занимава професионално с тази област, юристи, които работят по тази система, и обществото, което просто е на точката на кипене. И ако тая пропаст не бъде запълнена между едната група на обществото и другата група на обществото, значи тази, която е на точката на кипене, иска да види резултати. Значи аз тези съдии просто не ги виждам като съдии, разбирате ли? Аз тези хора не мога да разбера как още са там. Те нямат морални кредибилитет да бъдат такива. Не може да се говори с спокоен тон за решения, които нарушават елементарните норми на морала и се взимат от най-върховни институции. И това се прави систематично. Не може да не се предложат решения, които ясно да покажат път в някакво обозримо бъдеще тези проблеми да бъдат решени на обществото. И това трябва да бъде разбрано от юридическата гилдия, че тук вече спокойният тон лишава тези, които говорят със спокоен тон, от доверие. Включително когато се говори с твърде спокоен тон. Това е просто, казвам, едно наблюдение отстрани, защото действително хората просто няма да излязат от улиците и решението, които ще се дадат от улицата, няма да бъдат те, които ще бъдат добрите, може би. Тази пропаст трябва да се запълни. Сега, по въпроса за гражданското участие, ние имахме един много друг интересен казус. Той дойде от нежеланието на Министерството на регионалното развитие да изпълни директно препоръка на Комитета на Орхуската конвенция. Препоръките на Орхуската конвенция са задължителни тълкования на тази конвенция. Т.е. те са част от правната система на конвенцията. Както знаете, по нашата конституция международно-правните актове са задължителни. Те са част от нашата правна система и трябва да се прилагат. Оказва се, че едно министерство не желае да прилага тази конвенция, въпреки разпоредбите на Конституцията. Оказва се, че нашия парламент не желае да ги прилага по никакъв начин. Оказва се, че Конституционният съд няма кой да го сезира за това нещо. И се оказва, че ние, гражданите в България, няма никакъв механизъм, по който ние да достигнем така, щото едно задължително вече за нашия правен мир, една задължителна за нашия правен мир норма да бъде приложена в България. Няколко елементарни връзки биха могли да ни помогнат, ако съществуваха в България, които съществуват във всяка почти европейска държава, примерно право на гражданите за пряка конституционна жалба, пряко приложение на Конституцията, примерно редица други неща. За съжаление, в България ги няма тия неща. Едно въвеждане в Конституцията би било прекрасно нещо. Бих искал обаче да говоря за нещо много важно. Понеже почнаха да излизат в общественото пространство предложения за квоти на гражданите в органи и така нататък. За мен основното нещо е да се осигури правото на гражданите за участие в консултации към взимането на решения с адекватни, гарантирани на хоризонтално равнище в законодателството органи. За това нещо. Консултативни съвети и предоставяне на информация
абсолютна прозрачност на всички решения на тези органи. И това да бъде гарантирано, като се започне от Конституцията и в съответния закон, хоризонтално. Да нямаме ендемични процедури, във всеки закон да си измисляме собствени правила, а да имаме общи процедури навсякъде, добре познати, във всички закони по еднакъв начин, които освен това да бъдат адекватни. Защо да ви казвам да бъдат адекватни? Имам опита от 2000 година, съвсем доскоро, във Висшия екологичен експертен съвет, представител на неправителствените организации. Мога накратко да ви кажа как всъщност, точно това, за което говореше Тома, но в най-малки детайли, сега ще ви го опиша, как всъщност не се прави никакво участие на гражданите и това всичкото е една подмяна. Какво представлява Висшия екологичен експертен съвет на Министерството на околната среда и водите? Първо, в този експертен съвет, който би трябвало да бъде точно такъв консултативен орган, към министъра на околната среда и водите, членуват основно служители на Министерството и служители на други министерства. Той всъщност няма обществен характер. Второ, той се води консултативен орган, а всъщност взима решения, които даже се оказват задължителни за министъра, което е абсолютно противозаконно, защото съгласно нашите закони, министъра е индивидуален административен орган, който би трябвало той да си взима решенията, като такъв орган и да си носи отговорност за тях. Този орган взима вместо него решенията и практически му отнема отговорността. Тоест, едни държавни експерти, които по закон са подчинени на министъра, вместо него взимат решението. Гражданите вътре са представени с двама души, които техния глас всъщност е никой. Това представлява този орган. Това е една тотална подмяна на гражданското участие. Ако отидеш и им кажеш, даже бяхме изгонени от него, както вие може би разбрахте, при нас бяха изгонени от там, съвсем така наскоро, практически нямат никакъв глас. Това е може би по подобен начин, примерно, работят консултативните съвети към европейските програми. Знаете ли какво се случва там? Нашите представители, които там даже нямат и право на глас, също двама души, постоянно воюват с монополистите, които манипулират състава на тия съвети и които постоянно се опитват да увеличават, примерно, минималния размер на европейските програми, за да унищожат малките производители. И чрез тези гласувания, в които тези съвети взимат решения, представете си, манипулирайки състава на тези съвети да гласуват решения, те налагат политики на индивидуалните административни органи. Всичко това са напълно порочни практики. Как би трябвало да бъдат съставени такива съвети? Първо, те трябва да бъдат отворени, с достатъчно отворен състав. Обществени организации, групи от обществени организации, коалиции, които докажат свой интерес да могат да се включат в техния състав. Не е лесно, не е трудно и е достатъчно лесно да се направят правила за това как се доказва интерес за участие вътре. Европейски практики има достатъчно много. Второ, те не трябва да взимат едно решение. Индивидуалният административен орган е този, който взима решение. Те би трябвало да могат, ако трябва да формулират и алтернативни решения. Трябва да се види какви различни алтернативни становища има един такъв съвет. Това са двете елементарни неща. Двете правила, те са елементарни, прости. И третото най-важно нещо е пълен активен достъп до информация на всички подготвителни документи. Не само за участниците в съвета, а за цялото общество. И след това достъп до крайните решения на всички тези органи. Въвеждането на тия прости правила в едни хоризонтални процедури за всички органи на властта, включително и за монополистите, и нашата държава за много кратко време няма да прилича на себе си. Толкова лесно прозвуча, направо като го каза и вече го виждахме наредено, подредено и само влизам и си обълме чеклите. Трябва да ви кажа, простите решения по принцип обикновено водят до хубави неща. Това, което според мен стана ясно до тук, е лично за мен е парадокс. За втори път, може би, ще го кажа, но от всичко, което казахме до сега, мисля, че съдебната система, върховенството на закона така много ярко излизат като основен проблем. Ако се лъжа, ако съм пропуснала, моля да ми извините, но аз лично не чувам това да е много сериозно безпокойство в хората, които викат по улиците.
Включително, както вече казах и последните години, за съжаление, това не е тема на оживени обществени обсъждания. И според мен това е една от причините изобщо да сме на този хал и да обсъждаме това в момента. Защото ако можехме да еволюираме, вероятно нямаше да ни се налага да еволюираме. Но конкретно хората как ми се парат, от ляво, без никакви политически оценки да има в това, бих искала да коментирате на прима виста нещата, които ми направиха впечатление. Едното беше много конкретно, което каза Тома, за правото на гражданите да обжалват обществени устройствени планове и други подобни съдебни актове, да ги обжалват пред съда. Другото, което ми направи впечатление, беше за морала. Много хора говорят напоследък за морала. Как се справяме с този проблем с морала, без съответно да отворим всякакви кутии на Пандора, като мажоритарни системи, като някакви харизматични личности, които се оказват кухи отвътре, да не давам примери. Въобще, как се оправяме с морала? Може ли чрез правила и процедури да гарантираме някакви морални стойности? По избор, примерно, както. Сега, няколко... Не, няма да започна с морала. Сега, няколко неща, които в тази връзка исках да кажа. Значи, първо, ние от програма Достъп до информация сме в малко особено положение, защото всъщност нашия екип оказва правна помощ на всички неправителствени организации, които са представени тук, както и на много журналисти и граждани. Искам да кажа, че от една страна съм съгласен, че много и мисля, че това трябва ясно да се каже, за да няма пък излишен радикализъм, много неща се постигнаха през годините. Значи аз изпомням, с Андрей края на 90-те години водехме едно дело за достъп до договора с ПВ инженерия, там за автомагистрала Струма. Ден днешен договорите са публични в голяма степен. През годините се разсекретиха огромно количество документи, дори се прие през 2006 година закон за достъп до досиетата след наши съдебни дела. Така, толкова за положителната страна, но тя не трябва да се забравя. Аз мятам, че обществото постигна страшно много. Всичките, които сме тук, мисля, че много постигнахме благодарение на нашето партньорство, благодарение на съвместните усилия, на това, че винаги сме имали пред себе си целта, визията и усърдието и сърцата, за да водим тази битка. И така е и така трябва да бъде. Така е според мен във всяка една демокрация. За съжаление има неща, които са стъпки назад. Това е безспорно. Примера, който даде Тома Белев и Андрей, обжалваемостта на общите устройствени планове. Да, това е много сериозен проблем, който се случи благодарение на изменение в Закона за устройство на територията, включително на решение на Конституционния съд. Сега има отказ така да бъде изпълнено решението на комитета, като при това има и нови казуси. Ето съвсем да не забравяме и гражданите на Варна, които също са така един много активен участник в събитията в момента. Обжалването на заповедите, с които се одобрява техния общ устройствен план, в момента беше обявено за недопустимо от Върховния административен съд с позоваването именно на Закона за устройство на територията, без да бъде коментирано решението на комитета Орхус, въпреки че изрично това беше поискано, тъй като Орхуската конвенция, съгласно член 5 алинея 4 от Българската конституция, се прилага с предимство пред вътрешните норми, които и противоречат. Проблеми има, със сигурност трябва да се търси начин за решаването на този. За сега ние сме го потърсили в този конкретен случай, който цитирам, чрез обжалване до 5-членен състав на Върховния административен съд. Ние трябва да използваме системата. Винаги съм бил привърженик на това да се използва системата. Въпросът за пряка конституционна жалба е абсолютно актуален. България изостана в сравнение с европейските държави по този въпрос.
Няма никакво основание за страх. Аз изпомням преди години, имаше тук една конференция с колеги от Полша, които разказваха как когато са въвели пряката конституционна жалба, имало големи страхове, как сега Конституционният съд ще бъде залят. Разбира се, събитията са опровергали това. Техният Конституционен съд се е справя се и в момента, както и конституционните съдилища на останалите европейски държави, които бяха в нашето положение, в същия преход. Няма никакво основание за притеснение и аз мятам, че тази стъпка трябва да бъде осъществена. Абсолютно съм съгласен с това, че трябва да има засилване, пълна прозрачност на подготвителните документи, консултации широки с гражданите. Тук има обаче две форми на консултации. Това е важно на чисто структурно ниво. Едно нещо са съветите, друго нещо са платформите. Съвета винаги е една затворена структура и затова и там се гласува. Платформата е отворена, там не е нужно да се гласува, но това не е и толкова важно, защото когато ти имаш една широка подкрепа, тогава и този, който осъществява консултациите, ще се почувства задължен да се съобрази с тях, защото ще види в тях една такава сила, която така няма да му бъде лесно да заобиколи. Освен това, както казах и преди малко, задължително трябва да се въведат ясни процедури, срокове, отговор на предложенията, мотивиране при отхвърляне и така нататък. Разбира се, алтернативите трябва да могат да бъдат внасени. Това също е ясно. Това са пътищата. За Висшия експертен съвет, разбира се, аз изобщо не мога да имам тази степен на информация, която има особено Андрей и Тома, но и консултативните съвети по европейски програми, но няма никакво съмнение, че щом като има проблеми, тези проблеми трябва да бъдат решени, трябва да има натиск точно към тези институции. Значи към Министерство на околната среда и водите трябва да има натиск, за да може да бъде оправена тази система. По въпроса за съдебната система, защото това беше много ясно поставен въпрос, аз имам малко по-различно виждане, не защото съм тук усетих един упрек, юристите и другите хора. Аз не мисля, че се делим, откровено казано, мисля, че винаги сме били заедно с вас. Там са по-сложни нещата, защото освен въпроса за интегритета на един съдия и за неговата независимост, стоят още много други въпроси. Стои въпроса първо, колко ясно законодателят е написал закона. Защото често пъти законодателя си оставил ръцете върху закона, така че съда няма как да го изтълкува по друг начин, защото съда у нас не може да създава закони. Има го и другия момент. Ние все пак сме участници в тази система. Понякога, значи ние трябва да имаме изисквания и към себе си. Ако аз загубя едно дело за достъп до информация или понякога и в други сфери, екологични дела и така нататък, първият въпрос, който аз си задавам е къде сбърках аз. Защото смятам, че ние трябва да имаме персоналната почтеност да задаваме въпросите и първо към себе си. В един съдебен процес участват две насрещни страни. Не винаги съдията е виновен, не винаги съдът е виновен. Трябва да търсим и собствените си грешки, да подобряваме собствената си работа. Имаше освен това неща, наред и с лошите, разбира се, но имаше и неща, които се случват точно в съдебната система и това е теми, които бяха табу, които не можеха да пробият, се оказа, че вече се случват пробиви, в това число и в сферата на околната среда. Единият от примерите, които мога да дам е ядрената енергетика, която беше абсолютно табу много години наред. Имаме сега от януари месец все пак едно решение, с което беше отменено положителното решение за ОВОС на ядрения реактор на БАН в София, което смятам, че е сериозна победа. Така или иначе, съдебната система е много фина система. Това е един от големите проблеми за това да се правят реформи там с рогата напред. Там реформите могат да бъдат правени само с писеца на писалка, но не и с острието на нож, така да се изразя образно. Тук обаче Христо Иванов и Българският институт за
правни инициативи, има много повече опит и поглед, различно, защото ние сме участници в процеса. Аз не зная много за живота на съдиите, откровено казано, като адвокат. Докато журналисти ви трябва да разкажат за живота на съдиите. Да, там най-много знаят. Да, действително. Тоест, ние сме участници в една система, в която имаме доверие, затова и се обръщаме към тази система, затова я използваме. Аз смятам, че трябва да търсим проблемите във всичките системи, но със сигурност решението им минава първо през изпълнителната и законодателната, защото там е недопускането на хора в съветите и изгонването им от там. Там е несъобразяването с мнението на гражданските организации в изпълнителната власт. В законодателната власт пък е приемането на непрецизни или на вредни за обществото закони. Аз по процедура, както казах в парламента, така че да бе. Трябва да отчитаме все пак, че съдебната власт има една отговорност. Тя се е самозаключила и заключвайки се и самопризнавайки, т.е. признавайки своята самодостатъчност, тя се изключва от цялото общество. Ще дам един пример, съвсем елементарен. Защо загубихме защитената местност Камчийски пясъци, защо беше заличена с цел приватизация? Един тричленен състав се обоснова с един текст в Закона за защитените територии и заличи административен акт, с която беше издадена, т.е. създадена защитената местност. И опитах се да проверя. Т.е. първо този тричленен състав цитираше текст, който не съществуваше в законите. Нямаше такъв текст. Никога не го е имало. В трите правно-информационни системи, които Висшия съдебен съвет беше одобрил, този текст на един стар закон, който заличен, съществуваше с три варианта за това време и нито един от тях не беше верен. Нито един от тези варианти не беше верен. Тоест и трите правно-информационни системи имаше проблем. Наложи се да влезна в Държавен вестник, в архивите, изкарахме работещия текст, обявихме към 5-членен състав, там настоящия омбудсман намери друга странна причина само и само да заличи тази защитена местност, но каква беше реакцията, когато написах на Висшия съдебен съвет: хора, вижте, нали, там имате три правно-информационни системи, дето сте одобрили и трите са грешни в този закон. Нали, изпратете се, пак вие ги одобрявате, изпратете го да го поправят. След 2 месеца дойде отговор да си гледаме работата, че това е високо професионална дейност и няма какво да се месиме в тяхната работа. Тъй, че все пак трябва да има някакво участие на неюристи в цялата сфера, защото може би когато се затвори системата само до юристи или само до лекари при лекарската помощ или само до производители на пилета, когато произвеждаме пилета, може би ще загубиме разнообразието и външния поглед. Само хирурзи, моля, без гражданска квота. Ако може. Ралица, политическа квота за хирурзите приемаш ли? Политическа в смисъл как? Защото днеска сутринта в BTV 2 пъти мина този виц. Нали, за как, дали ще искаме гражданска квота при хирурзите. Нали, така ли, това не съм го чула. Да, както и да е, да. Мина с идеята, че видите ли, гражданите не могат да избират хирурзите, които ще те оперират, ама по същия начин някои са съгласили политици да му изберат хирурга, който ще го оперира, защото аз се сещам за едни лекари в Народното събрание и тяхната квалификация. Със сигурност гражданите бих избирали хирурзи за политиците. Исках само процедурно да кажа, че като чуем Христо Иванов и Антонета Цонева, ще отворим за въпроси и реплики, които имате от залата. Всъщност аз се стоя и се си мисля как да свършим някаква работа тук, докато обсъждаме тези постулати. И понеже има медии, има хора, които биха помогнали, искам само да направя следното съобщение. В парламента има внесен вече законопроект за изменение и допълнение на Изборния кодекс. Успяхме да убедим депутат, който внесе, това е Михаил Михайлов, предложение да се възстанови преференцията при пропорционалните квоти. Извинявайте, сега ще почна от начало. И аз вече се обърках. Преференцията при пропорционалните листи. Той е предложил
тя да бъде не по-висока от 5%, все пак да се върне обратно в играта тази преференция. И освен това е предложил по-добри условия за кандидатиране на независими депутати от отделни избирателни райони. Казвам това, защото от 2 дни колеги, които се занимават също с въпроса, се опитват да го изнесат пред медиите. Този факт. И не можем да го съобщим. Така, че той да бъде чут от всички, които са заинтересовани. Обясни преференция. Какво означава това? Значи става въпрос за това, че в изборният кодекс имаше такава възможност, преди много висок праг от 9% макар, която възможност отпадна малко покрай други изменения, при един много висок консенсус от политическите партии, без да ги деля на опозиция и управляващи. Изведнъж част от избирателната система на България беше променена просто с едно щракване и ние се върнахме само към пропорционални листи. Без никога на гражданите да е дадена възможност да преподреждат своите кандидати на парламентарни избори, политическият елит отмени тази възможност. Сега, обратно в парламента има такова предложение. Когато аз се опитвам да говоря с депутати и да казвам, има още малко живот за този парламент, нека това да влезе в дневния ред на другите закони, които сега ще бъдат променени, защото това е адски важно, тъй като хората, които са навън, казват, че трябва да знаят за какво гласуват. Направете тази стъпка. Обикновено константният отговор е няма време, отиваме на предсрочни избори. А в същото време, както няма време, се дъвче дъвката, се хвърля за това, че трябва да мислим за Велико народно събрание, за промяна на Конституцията. Но това са други хоризонти. Но, и с това свършвам, моля ви, апелирам към вас, вие, които имате достъп до публиката като медии, има внесено такова предложение. В този парламент има поне 3 седмици живот. Тази поправка може да бъде гледана, ако политическите сили решат да го направят. Защото това е адски важно и е свързано с това, което Сашо казва. Някой трябва да напише закон и да го приеме. И това става от политическите ни представители. И качеството на политическото представителство е изключително важно. И интегритета на тези хора, когато отстояват обществения интерес. Как, когато в това Народно събрание бяха осветени практики за това, че първите места в листите са купени, и вие всички журналисти знаете имената на тези хора, сейшелски групи и така нататък, които са подписвали записни заповеди. Нали е така? Същите тези хора сега ни казват, няма да може да подреждате листата, защото така сме решили. Защото няма време. За кое няма време? За това да подредим отново такива листи с послушниците отпред и с хора без имена, без лица, които пак ще подпишат такива заповеди или ще изпаднат в тежки зависимости и няма кой да приеме закона, който ти очакваш. Или да влязат отново хората, които имат прякори, толкова експлицитни, че е ясно кои лобита представляват в парламента. Тези неща възмущават хората, може би не директно, може би те не са наречени по този начин, но някой трябва от политическото представителство да защитава интереси. Не интересите на корпорациите, които са ги пратили там, а общественият интерес. Затова призовавам тази поправка, колкото и в момента това да изглежда трудно, то, повярвайте ми, е възможно. Трябва да накараме този парламент в тези седмици на своя последен живот, смъртно уморен, да приеме преференцията да се върне обратно в играта. Гражданите да имат право, поне да се опитат, поне веднъж
Политическия елит да даде възможност те да гласуват за свои представители. Повярвайте ми, това наистина ще освежи кампанията, защото когато някой може да се бори за гласовете в района в Благоевград, в Бургас, в Варна, той ще има послания за тези хора. Защото когато можеш да пренаредиш листата, ако някой събере 1000 гласа за себе си и отиде на първо място, няма да е лесно политическите централи да сложат на челата на листите тези хора без имена и без лица, които могат да подписват записни заповеди, за да бъдат държани в подчинение. Имаме последен шанс преди парламента да се разпусне, толкова задъхано, бързайки да отиде на тези предсрочни избори. И какво като отидем на предсрочни избори? Да възпроизведем абсолютно същата схема. Има последен шанс малко да се отвори, да се отпуши малко политическата система. И още на тази предизборна кампания да могат да се появят хора, които да правят кампании за региона, от който искат да се кандидатират. Това е. Благодаря ви. Аз няма да правя дълги коментари, защото искам това, което Тони каза да отзвучи добре. Само искам да съобща, че, макар и със спокоен глас, че утре ще има конференция, която се организира от Съюза на съдите, на която всички ние, които работим в областта на съдебната реформа, ще обсъждаме конкретен пакет от реформи, които ще очакваме политическата система да приложи, така че тези проблеми, за които колегите говориха тук, които са реални проблеми, да могат да почнат да се чистят. Имаме, макар и малко по-спокойно, абсолютно същата сериозност, с която Тони Цонева се отнася към изборния кодекс, да предвижиме съдебната реформа от мъртвата точка, в която тя се намира в последните години. Така че случват се много неща. Добре, имате думата. Моля само да се представяте и да кажете. Павел. Здравейте, Павел Антонов съм от информационна мрежа BlueLink, която от 10-15 години вече работи за това гражданските организации, някои от тях представени тук, да могат да комуникират ефективно и да бъдат единни и да отстояват интересите си. Става въпрос за изконните такива. И дойдох тук, за да споделя всъщност и като журналист, но и като социален изследовател една практика, един пример, който според мен е много интересен. Напълно споделям и така, напълно прегръщам чутото до момента и смятам, че няма кой да оспори, че рибата се разваля от към главата, но случи се така, че преди 2-3 години попаднах в ситуация вече като гражданин по един напълно конкретен проблем в гражданско движение, където се замислихме над казуса, че да, рибата се разваля от към главата и всички структурни проблеми, за които стана дума, участие, правосъдие и така нататък, са факт и трябва да се опитаме да ги преодолеем. Но какво всъщност би станало, ако се опитаме като граждани да се обърнем и към краката на рибата, така да се каже. Тоест, тази нефункционираща държава, липсата на законност и по наша преценка, де-факто факта, че държавните структури сами създават незаконността и нарушават законите, ние да се опитаме на практическо ниво да им помогнем по някакъв начин като граждани. Разбира се, тази идея срещна огромна съпротива, нали? Ма как, тук си има по закон разписано кои органи прилагат законите. Обаче, полека-лека, в продължение на 2 години и половина, с помощта на един или двама свестни хора на определени ключови места в държавната администрация, се оказа, че всъщност тази врата може полека да се открехне. И конкретно става въпрос за това, че гражданите могат да участват в самото прилагане долу на практическо ниво на законите, като участието им де-факто създава една съвсем оздравителна среда за тия иначе нефункциониращи държавни чиновници, които не си вършат работата, взимат подкупи и така нататък. И
Идеята за това нещо, разбира се, не си я измислихме ние. Тя всъщност се практикува от, бих казал, от векове, но в съвременността, примерно, в много съвременни развити демокрации има граждански структури, които де-факто допринасят интегрално участват в прилагането на законите, примерно пожарна и така нататък. В Щатите е доброволна гражданска структура. В България и в нашите, по наши изследвания европейски практики има едно открехване на тая възможност в социалната сфера, но съвсем малка вратичка е открехната, където се дава възможност по места, общини и държава да възлагат на граждански структури да изпълняват социални сфери. Обаче в другите ключови сфери, каквито са прилагане на законите, каквито са, стана дума правосъдие тук и всички други ключови области, вратите са напълно затворени. И затова ми се стори полезно да споделя с панела тук дискутираш, че след като минеме прага на взимане на структурните решения, ние дори имаме в момента, чрез опита на гражданската инициатива България без дим, работещ модел, където инспекторите върват заедно с граждани. И това не е нещо ново. В България до преди Втората световна война граждански организации са управлявали паркове. Българския ловно-рибарски съюз тогава, когато е бил силна и неказионна структура, е изпълнявал такива функции, така че не е нещо шокиращо, просто е нещо, което бихме могли да мислим още на този етап, защото в един момент, ако си представим, че оправим главата, ние ще се сблъскаме и с това, че всъщност краката са също доста прогнили. И аз, честно казано, много съм си мислил и като гледам от чужбина към България, дали всъщност главата в някакви моменти не прекалено много отдаваме тежест, защото както и да оправим главата, ако надолу всичките структури не работят и не функционират, ние като граждани пак ще сме зависими. Това просто исках да ви го предложа като възможност за нататъка гражданско участие. И по същата логика, дали пък не е лошо ние като граждани да сме по-активни, включително на такова ежедневно ниво, за което и ти говориш. Защото аз не знам каква е разликата. Ако ти като гражданин, да кажем, не отиваш в общината да се разправиш, че не ти мият улицата и по същия начин, когато имаш някакъв проблем с политическото представителство. И за двете трябва да воюваш. Не може да ти е сет тая. Но, Петко. За да не се раздели прекалено много във времето темата с изборния кодекс, специално също толкова важно, колкото преференциалната възможност да пренареждаш листите. Моето мнение е, че за да се доближим до така лелеяната мажоритарна система за някои хора, алтернативата е без праг. Преференциална система без праг. Защото прага, който се създава, практически отдалечава свободния избор. Много малка е част от хората, които гласуват на изборите, слагат чавката и върху избираемия, предпочитания от тях кандидат в листата. Но тази възможност трябва да съществува и да се възстанови. Също толкова важно условие, което трябва да се гарантира, е безплатният достъп до обществените медии по време на предизборната кампания. Вкарването на парите, вкарването на средствата в предизборната кампания отдалечава чистите идеи, идващи от гражданите, да могат да се сборят с статуквото. Де-факто парите, които финансират предизборните кампании, парите, които стоят и в последствие зад управляващите, правят разделението още по-голямо между политиците, партиите и гражданите, гражданските организации и обществото като такова. Затова това са според мен двете изключително важни условия. Едното е да дадеш възможност, да елиминираш възможността, колкото е възможно повече закупуване на места в листите, и второто, може даже и на първо място да се сложи, гарантиран достъп до обществените медии в предизборната обстановка. Намаляване влиянието на парите върху предизборната кампания. Благодаря. Колкото разбирам, само секунда, това не може вече да се случи последното, нали? Само преференциите, ако бъдат обсъдни. Сега голямата битка е изобщо да се върне преференцията в играта. Поне един път да ни се даде възможност това да го проиграем.
Моля? 5%, говорим за 5 в момента. Това, от което тръгнахме, бяха 20. Беше предложението. При много битки се стигна до 9. Прие се 9, изцяло се отмени цялата преференция и в момента има нова битка, тя да се възстанови, но да се стигне примерно до 5. Заповядайте. Здравейте, казвам се Славея Христова. Тук съм, освен като представител на Сдружение Балкан Асист, което повече от 10 години като всички тези организации тук работи и за гражданско участие, и за пряка демокрация, има принос или вина за новия закон за пряко участие на гражданите в държавната власт, който разбира се не беше прият както ние го предложихме, но така или иначе той е факт. Но тук съм и по поръчение на една голяма мрежа от неправителствени организации, форум гражданско участие. Вчера имахме заседание на управителен съвет с участие на някои от нашите членове. Това е една мрежа, която 3 години съществуваше като неформална мрежа, с повече от 130 организации от цялата страна. Сега вече от това лято сме регистрирани като сдружение с нестопанска цел. Днеска ми се обадиха колегите, помолиха ме като заместник-председател на управителен съвет да дойда на вашата пресконференция, защото всъщност ние вчера, като се събрахме да обсъждаме ситуацията, в която се намираме и какво би могъл форум гражданско участие да допринесе за така поемане на една нормална и положителна за страната ни насока, говорихме за всички вас. Просто имената на всички ваши организации и на вас лично, инициаторите на конференциите, бяха споменати и даже си бяхме разпределили кой с кого да се свърже, за да се срещнем, да говорим и да обсъдим общи предложения, общи действия, общи стратегии, защото познаваме се от години, имаме много общи ценности, общи принципи на работа. И затова дойдох на пресконференцията. Всичко, което чух, ми беше много интересно и естествено много близко до това, което и ние разсъждаваме. Надявам се, че така, и след пресконференцията ще имаме така една интензивна връзка и взаимодействие, за да конкретизираме някои от нещата, за които става въпрос. Аз само накратко ще кажа, че според нас е много важно в настоящия момент наистина да се наблюдава как ще заработи този обществен съвет, който беше предложен от президента, защото има чудесни практики, всички ние ги знаем, не от България, но това, което беше обещано от президента още с началото на неговия мандат, че ще има обществен съвет, в който ще бъдат избрани, включени и така нататък организации и граждани, не се случи. Ние дори писахме, искахме официално да разберем какви ще са принципите, какви ще са критериите. Получихме един формален отговор, че когато бъдат готови ще ни поканят и така нататък. Сега е много важно този обществен съвет, на който се възлагат огромни очаквания, да видим как ще бъде конструиран, как ще заработи. Не искам да кажа, че някои от нас трябва да са там, но ние трябва да наблюдаваме процеса и трябва да изискаме ясни, прозрачни правила за работа, ясни критерии, по които ще бъдат избрани участниците в него. И естествено, ако можем да помогнем в този обществен съвет от него да излязат разумни предложения, това ще го направим с удоволствие, защото това, което трябва да заявя, че форум гражданско участие предлага както своите експерти на всички тези организации, така и своята мрежа в страната, ако се наложи да правим нещо заедно и имаме нужда всички от това взаимодействие. Тоест, от една страна това е много важно. От друга страна, както и вие казахте, трябва добре да стане ясно, че една нова конституция, първо ще отнеме много време, второ, настоящата не е изчерпала своите възможности и може с едни промени да се гарантира в Конституцията просто гражданското участие като такова, да се прецизират моментите, в които обществените консултации са задължителни, случаите, в които референдумите са задължителни. Това още в Конституцията да се гарантира така, че то да рефлектира и във всички закони, както
Андрей каза, всички закони да се подчиняват на едни и същи принципи за прозрачност, за обществено участие, за обществено обсъждане. Задължително да има формат за граждани, когато се предлага нещо за обсъждане, да не казват институциите, ето ние сме направили сайтове, качили сме всички стратегии, които са стотици страници и които експертите и някои като нас ще прочитат, но гражданите няма да прочитат. Задължително да има формат за граждани, в който в резюме да се предлагат най-важните неща, както Европейската комисия го прави и никой от нашите институции не иска да вземе пример от това. Трябва да настояваме за това, защото сега е момента да се напомнят тези неща, да настояваме да има независими и професионални институции, които да не зависят от политическото статукво, за да работят институциите по всяко време, да гарантират спокойствието, реда в страната. Те трябва да бъдат независими от политическите пристрастия. И това трябва също в Конституцията да се заложи. Много са нещата, сега да не отнемам времето, защото съм сигурна, че останалите колеги искат да кажат нещо, но ние също сме на мнение. Парламентът трябва да свърши нещо преди да се саморазпусне. Крайно време е, защото всички ние сме свидетели какво става и то става именно защото толкова години, такива като нас и много от хората, които са на улицата, наивно вярваха, че като искат диалог, че като искат нормални, цивилизовани европейски взаимоотношения, чрез писма, чрез декларации, чрез срещи и разговори, нещо ще се помръдне. Абсолютно пренебрежение беше демонстрирано през всичките тези години. Сега, когато нещата са назрели и те няма да отшумят толкова лесно, парламентът трябва да свърши нещо. Да приеме изборния кодекс, да се произнесе, да обсъди и да се произнесе за резултатите от референдума, да се произнесе за... Днес се произнесе. Извинявам се, аз не съм го проследила това, просто защото то беше точно като се събирахме тук. За това дойдох от един лекарски преглед. Да се произнесе също за какво ще стане с монополите, да се предвидят някакви мерки за монополите и за разсекретяване на договори с ЕРП-та, на документацията за Белене, която и програма Достъп за информация искаха и не беше предоставена. Благодаря за вниманието. Слушам ви. Да, кажете ви. Прощавайте. Аз не знам как да боравя с него. Здравейте, казвам се Румяна Дечева от Европейско общество за защита на правата на човека. Поздравявам ви. Поздравявам ви за това, че сте се събрали, за това, че сте направили онази декларация, към която ние изцяло се присъединяваме. Ако ни приемете, разбира се, в вашето общество. Няма да разказвам подробно за програмите, които ние наблюдаваме и които според нас вместо да изпълняват дейността, за която се освояват едни средства, действат точно за обратното. Нито ще ви разказваме конкретно за различни дела, които по разказания, по описания вече начин престояват и чакат по-добри времена. Имахме наши представители на всички места, където имаше кръгли маси или други събирания, но ми се струва, че това, което до момента чух в най-голяма степен, всъщност предлага решение за онова, което хората, които по-трудно изразяват или определят исканията си, би могло всъщност да доведе до решаване на техните проблеми. Нашия фокус е към големите европейски политики. Имаме експерти, които работят на ниво Европейска комисия и Европейски парламент, както и на прилагане в България на вече приетите резолюции и директиви. Но, взимайки повод от това, че в Конституцията има малки промени, ние вярваме, че някои малки промени трябва да се случат, както големи промени в Изборния кодекс. И също вярваме, че имаме нужда от една национална стратегия за намаляване на бедността, която да бъде прилагана по отношение на всяка една програма. Все едно дали става дума за строеж на магистрала или нещо друго, винаги има възможност, освен да се изпълняват задачите, да се стига до решаване и на проблемите на бедността в страната. Но ми се струва и подкрепям напълно това, което каза Тони Цонева, че в този момент това, което може да се направи и
трябва да се направи, е връщането на преференциалния вод, за да може всичките останали теми да могат да влязат в дневния ред и на бъдещия парламент, и на обществото. В този смисъл моето предложение е това да бъде в момента точката, която да бъде обединяваща. Въпреки че и на мен много би ми се искало да има граждански листи, така че с гласовете, които получава един кандидат евентуално, да могат да влязат повече от един човек, както е по сега действащия кодекс. Но това са детайли, които могат да се решават в бъдеще, докато преференциалният вод е единственото, което може да промени състава на бъдещия парламент. Благодаря ви. Само да кажа, като организатор от Коалиция за достане природа в България имахме желанието да започне една серия от дискусии. Вероятно виждате, че част от темите в поканата изобщо не сме ги засегнали, но считаме, че е важно да има дискусии за това в какво общество искаме да живеем. И с тази малко така набързо организирана тема за включването на гражданите в процеса на взимането на решения се опитахме да поканим експерти, които са силни в съответната тема. Надяваме се, ще приемете нашето участие, покана за участие в следващите дискусии, защото считаме, че тези теми трябва да се обговарят, да се търси решение и да се предлагат решения, и това е мястото на вас като специалисти да се изкажете. Нашето общество е инвестирало в тези организации достатъчно дълго време, за да трябва те да си върнат дълга в момента и да обговорят и да дадат предложенията. По отношение на декларацията, това е нещо съвсем различно, просто използване един мейл, за да получите две съвсем различни теми, тъй че тук има организации, които не участват в тази декларация, просто възприемете го просто като информационен гаф. Благодаря ти. Вие имахте въпрос. Здравейте, казвам се Мариана Христова. Много хора ме познават, още от България свободна от ГМО, Движението срещу фракинга и шистовия газ, Движението за хранителен суверенитет. Това, което през цялото време правим ние, е неформални граждански структури. Тоест, ние нямаме представителност. В момента имаме огромен проблем, дори сега, точно в момента, защото при нас са горещите теми за концесиите, за златото, за всичките тези нефт и газ и всичките тези грабежи, които текат и в момента. В момента ние все още нямаме отговор от президентството, че ще бъдем допуснати на разговор до тези кръгли маси, макар че сме дали декларация, в която сме декларирали, че се обединяваме. Както виждате, сме с прекалено различна тематика вътре всичките движения и няма как само екологичната кауза да гледа икономическата кауза, нито пък страната на науката, защото тук има и учени от БАН. В момента чакаме да получим отговор и все още не сме го получили. И идва момента с легитимността, с представителството и с това кой свършва работата на улицата. Защото има хора, които са готови да работят, дори и така без заплащане, не заради друго. Аз мога да кажа лично за себе си защо. Защото когато животът ти е поставен на карта, няма как да искаш някой да ти плаща за това, че си го опазваш. Това, което ние наблюдаваме, специално при нас, тотална подмяна и неработеща система в момента, в който слезе на ниво защита на гражданите. Това, на което станах аз свидетел лично, когато ходих на обществени обсъждания, беше заплахи на хората по места, по най-странния възможен начин, който можете да си представите. Ние сме ги посъветвали да си потърсят независима експертиза на това, което им се предлага. Тези хора са извикани в магазина за хранителни стоки и са накарани тези документи да бъдат оттеглени. Това е обществено обсъждане на един ОВОС, което е оценка за въздействие върху околната среда, ако изобщо има някой, който да не знае какво представляват. Проблема с Закона за достъп до информация.
Става въпрос за технологии, които са изключително опасни. Става въпрос за пълна липса на регламент и регулация в този бранш, който е изключително опасен. Говоря за добивния бранш. Става въпрос за напълно липсващи контролни структури в рамките на държавата. Ние нямаме квалифицирани хора вътре в рамките на държавата, които да извършат проверките. Гражданите нямат форма, по която да могат да присъстват вътре и да осъществят контрол. Не винаги имат и капацитета. Това, до което ние стигнахме в работата си така дълги години, е следното. Идеята е мрежа от мрежи и банка от експерти. Хора, които са способни да дадат дан за отечеството и да работят, дори е така на Бълзородо, с експертиза в някакъв момент. Тези хора, оформени в някакви списъци, които да могат да се ползват от всички хора. Примерно правистите, когато са в една листа, се знае, пускаме един въпрос и казваме помощ. Ние имаме нужда от експертиза, който е на линия, нека да отговори. И нямаме предвид експертите да бъдат разделени партийно. В смисъл, не да се получи, напротив, колкото по-широко представителство на експертите, толкова по-добре. Гражданин е много интуитивен. Когато седнат на една маса, леви, десни, център, всякакви, та дори и, примерно, високите курсове на студентите, които знаете, че това са момчета и момичета, които са, четат, информирани са и имат новия заряд. Те нямат деформираното ни мислене. Когато седнат пред очите на гражданите и започнат да спорят наистина, всеки предлага нещо, но другия влиза контра и казва, чакай, това ще доведе до еди какво си, това е основата, на която гражданина да излезе оттатък и да каже, на мене от всичките тези три решения ми харесва това и аз избирам това. Тогава вече има информиран избор. Молбата ми по принцип най-вече към юридическата част, защото в момента там сме я закъсали най-много, и когато става въпрос за конституция, когато става въпрос за вод, мажоритарен, пропорционален, българина няма представа до какво води това. Някой трябва да застане на една маса и да почне да се кара пред очите на българина. Трябва да застанат старите креатури, трябва да застанат младите хора с отвореното мислене и да спорят пред очите на хората, за да се роди истината там. Да няма закрити врати, да няма скрито-покрито, за да стане ясно на всички и да могат наистина да излезе нещо позитивно от цялата тази енергия на улицата, защото тези хора определено няма да се приберат. Това ще продължава нататъка, но това не е ясно докъде ще стигне, ако няма правилна посока. Затова призива на гражданите, приемете го така, към експертизата във всякакви области. Много ви моля, обявете се. Няма нищо притеснително. Казвате, аз съм експерт в своята област, симпатизирам на лява идея, на дясна идея, без значение. Седнете на една маса и кажете, ние предлагаме това, вие предлагате това, на вас слабостта ви е това, нашата слабост пък е друга. Човек нека да има пълна информация за това какво се случва. Със сигурност, даже и бабите ще разберат за какво става въпрос. Може ли да ви питам, и включително всички останали, какви очаквания възлагате на този обществен съвет, който сега президентството сформира? Очаквате ли някаква конкретна работа, която той да свърши? Това, което ние, нали се сещате, че работим с институциите от дълги години. Претръпнали сме. Чудеса от този обществен съвет изобщо не очакваме. Напротив, моето лично впечатление е, че тук нещата по-скоро са за губене на време и отложване по някакъв начин на тази човешка енергия от улицата, отколкото някаква ползотворност. За мен този обществен съвет трябваше да е... той по-скоро се опитва да играе ролята на легитимиращ гражданското общество и в този момент се извършва подмяна, защото вие знаете, че след като не сте поканени на този обществен съвет, а е поканен някой друг в същия ресор... Знаете ли по какъв критерий се канят? Не.
Никой не знае. Точно заради това до сега спорих и се карах, чакам и до момента да се обадят от президентството, за да обяснат за какво става въпрос и по какъв начин се избират хората, които са заинтересовани. Логичното обяснение, което получих логично в кавички, е, че президентството разполагало с най-голяма зала, която била за 40 човека, т.е. всичките желаящи трябва да се натъпчат в тази зала и заради това се смята, че след като имате някаква обща тема, можете да излучите един единствен представител и до там. На моя въпрос, защо не ползват доста по-голямата зала в партийния дом, който е точно отсреща, не можаха да ми дадат по-разумен отговор, както се сещате, което и по принцип спора протече доста неконструктивно. В момента очакваме някакъв разум, защото съгласете се, че концесиите за златото са изключително болезнена тема в момента. Питам ви точно, защото много хора като вас има такъв аргумент. Моят проблем е много важен, защото аз не съм там. Не само това. В момента тече, независимо, че това е правителство в оставка, то раздава концесии. Значи, последния ден на Нова година, преди Нова година, на работен ден, който беше на 28 декември, е дадена концесия отново за нефт и газ на места, където преди да се чуе думата шистов газ, компанията казва това е в продължение на година и половина, във всички медии излиза съобщение. В Девенци е намерен шистов газ. Това е шефа на ДКЕВР, това е управителя на компанията, това са всичките. В момента, в който хората излязаха на улицата, оттам нататък сега концесията, която дори няма качена на сайта на МИЕТ, е обявена като конвенционален газ. Нали се сещате, че това е все газ? Тоест, работата е въпрос на контрол. Аз разбирам, че темата ви е при сърце, обаче трябва да вървим към финал, затова на господина обещах преди малко. Аз по повод искам да кажа как се извършва подбора на участниците в този съвет. Вчера присъствах на събрание. Моля? Кой сте само и Аз съм Стоян Димитров от гражданската инициатива против шистовия газ съм бил и по други каузи съм работил. Вчера присъствах на тази среща, която се организира от групата, които се бореха срещу монополите. Там се организира една безподобна говорилня, подобно на Фейсбук това, което се случва. И фактически подбора се извършва между тези хора, които се водят водачи на протестите срещу монополите в енергетиката. И те в един момент изземват инициативата и започват да говорят от името на цялото протестно движение. Което ми се струва недопустимо и опасно, защото в един момент, ето вие виждате, има приватизацията на БДЖ, има тези концесии, има проблеми, които решението им се налага утре да се вземе. Те в един момент подменят исканията и започват да говорят за мажоритарен вод, Велико народно събрание. Това е абсурдно. И само мога да кажа жалко за колегите, които си тръгнаха преди, според мен като журналист, най-интересната част. Там, кой искаше да вземе думата? Заповядайте. Работи микрофона. Отпред от към вас трябва да има копче. Благодаря ви. Тук двамата господа, искаха. Така, благодаря. Минчо Христов се казвам. Така, аз съм един обикновен гражданин, участник в движението срещу шистовия газ, срещу генно модифицираните храни. Искам да ви кажа по какъв критерий ще бъдат избрани на срещата с президента. По критерий послушание и удобност. Най-накратко казвам.
Сега, аз не бих направил разделение между тези, които искат мажоритарен вод и тези, които се борят срещу монополите. Защото то е едно и също нещо. Въпросът е как тази политическа класа, повярвайте ми, познавам я отвътре, как тази политическа класа да бъде сменена, ако щете, премахната не е силна дума, изритана от властта. И в този смисъл мисля, че това, което казаха преди малко за мажоритарния вод, е много важно. Аз бих предложил едно единствено нещо. Нека да има партийни листи, но преференцията да бъде 0. И тогава, ако хората могат да прочитат листата и да я преподредат, т.е. последните да отидат на първо място, повярвайте, дори това е едно добро начало. И това е добро начало. Сега, искам да ви кажа следното. Аз съм човека, който пръв предложи праг от 300 000 човека за референдум миналия парламент и този референдум да има задължителен характер. Две елементарни неща, които знаете как ги изкилифинчиха политиците и какъв закон за референдумите приеха. Мисля, че преференциалният вод трябва да върви и с нещо друго, отзоваването на народни представители. Това също е много важно. Тези хора да знаят, че не са недосегаеми. Ако хората, които са ги избрали, искат, да могат да ги махнат. Трето, субсидията на политическите партии. Знаете, внесах закон миналия парламент, който беше подкрепен от словом и цифром 4 човека от 240. Да бъде премахната субсидията и да бъде канализирана към българското здравеопазване. Паза си го още. Сами разбирате, че не може партии, които са излапали последните 4 години 200 милиона лева, не се шегувам, говоря верни неща. 200 милиона лева са прибрали тези политически партии, които искат да се възпроизвеждат и самовъзпроизвеждат. Там трябва да бъде ударено, да се премахнат тези пари. Освен това, искам да ви кажа, че на глава от населението бедна България на първо място, поне в света. Аз си направих проучване и видях в други държави как. На първо място в света по партийна субсидия. При това здравеопазване и така нататък. Ето там, според мен, трябва да се удря. Това са основните неща. Колкото до монополите, тук Мариана е абсолютно права. Даже когато беше дискусията в парламента, малко преди да се приеме мораториума, аз им казах, Мариана е свидетел, част от други колеги също, от зелените. Аз им казах, тези хора ще ви изработят с един член, който ще сложат най-отзад. И те го направиха. И ако не се бяха дигнали 10 000 човека да излезат пред парламента, бъдете сигурни, че сега фирмата Шеврон щеше да дупчи необезпокоявано, защото в решението на Министерския съвет имаше една точка 8, която разрешаваше предварително да си почнат дейността без никакви условности. Там трябва да се бие и аз призовавам вас като организации, обърнете внимание какви ще бъдат последните решения на Министерския съвет. Защото си спомняте, че Костов, правителството на Костов, последния ден от своето съществуване прие решение за ТЕЦ Марица Изток 1. И тези цени, които ние плащаме сега, са следствие от това. И имам един въпрос конкретен към, така виждам, че има добри юристи тук. Миналия парламент аз много пъти съм пледирал за ревизия на приватизационните и концесионни сделки въз основа на член 18 от Българската конституция, която има пряко действие и има задължителен характер, върховен закон над всички други. Там пише, че
Българската държава трябва да стопанисва държавната собственост в интерес на обществото. Кажете ми, коя от приватизационните и концесионни сделки е била в интерес на обществото? Прокуратурата да влезе и да почне. С хората, които са ги изключвали, да понесат наказателна, не политическа, наказателна отговорност и да бъдат вкарани там, където има мястото. Не искам да говоря повече, за да не ви отнемам времето. Благодаря. Да, накрая просто да довършим с въпросите и ще завършим с панелистите, както каза Павел. Супер. Мисля, че информацията ми е точна, мога да взема още по-точна. Газопровода на Набуко, дочух, че Мая Илиева участвала съпругата на Жоро Илиев. Васко Илиев ли беше? Жоро Илиев. Тя щяла да участва в строежа на Набуко. Проверете ги тези неща. Тук се говореше за дела. Възможно ли е да се заведат някакви дела за някои мъртви души в администрацията? Това са потенциални гласоподаватели, които ги държат като мъртви души и по цял ден търтеят, без извинение, получават пари и си гласуват като марионетки. Тук чувам доста теория, практиката малко като че ли по-на заден план остава. Да, наистина теорията наваксва практиката, понякога изпреварва, но има една друга мъдра приказка, че в морето не голямата риба изяжда малката, а бързата изяжда бавната. В момента е страшен хаос и трябва много бързо да се действа. Радой Ралин нали е казал, търпи народа наш, той има 500 години стаж. И накрая ще завърши с една епиграма. Броя на шаманите зависи от броя на шараните. Този народ трябва да се обясни, че не трябва да гласува за някои шарани. Последно, да, но бъдете кратка, моля. Искам да задам един въпрос, защото разчитаме на вашата помощ. Смятате ли, че има възможна форма, по която гражданите да изискат в момента влизането на някаква форма на комисия, която да изземе документацията, която се унищожава панически във всичките министерства? Имате ли някаква препоръка по въпроса? Смятате ли, че има някаква форма, по която да спрем всичките тези решения на Министерски съвет? Някаква законова форма, която да е... Не забравяйте, че имате натиска от улицата отзад. В смисъл, понякога под натиска на улицата се взимат решения, които са абсурдни, но може да се подсигури подобно нещо. Въпросът е обаче да се каже, че има работеща вариант и начин това нещо да бъде осъществено. Христо, Тони. Да. Това написано, което го предлагате да се внесе в парламент, имам позиции, има и бърз, То е внесено само да гласуват в залата. Внесено? Ще почна от съвета към президента. Значи, може да се интерпретира това, което ще се случи. Това, което ще се случи, най-вероятно ще бъде гръмък провал. Може да го интерпретираме като злонамерено, може да го интерпретираме като това, че тия хора там нямат понятие какво правят. Съвсем честно ви казвам и моето впечатление е, че това е. Те нали, казаха сега, че ще правят съвет и изобщо никога не са правили такива неща. Знаете, тези от вас, които професионално се занимават с организиране на коалиции на мрежи, че това не е проста работа. Нали? И когато имате някакви хора, които трябва да го направят за 3 месеца под този натиск, казвам го това не за да ги оправдавам. Те се оправят. Въпросът е, че според мен много по-важно е да почне някакъв процес отдолу и това, тук резонирам това, което вие казахте, хората да решат какво искат да се случи, за какво искат да го използват този съвет. Президентът ще приеме. Дайте да не се занимаваме с техния съвет, да чакаме
какво ще ни поканат, колко стола има в залата, кого ще включат. Простоти са това. Общо взето въпросът е демокрацията да се упражнява именно долу, там където е суверена, а уния отгоре щат нещата, ако се сформира решение долу, ще трябва да се дадат на опашката. Ние дълги години смятахме, че идеята за пряка конституционна жалба, например, е така една интелектуална мечта. Сега тя се налага в момента, защото хората разпознаха като нещо, което се случи и вероятно ще успеем да я прокараме. Едно от предложенията, които наистина виждам, че имаме ход и се надявам да го свършим. По това, дали може по някакъв начин тази документация да се осигури. Значи, за съжаление не мога да дам някакъв ясен отговор. Там има класифицирана информация, предполагам, различни режими имат тези неща, трябва да се помисли. Ще чуя и с адвокат Кашъмов, ще помислим някакво решение, защото това вероятно е важно. Вероятно е важно да се поиска и от парламент и от президента те по някакъв начин да наложат този мораториум, но първо естествено практиката показва, че трябва да знаем какво точно искаме, за да стане. Ще говориме за това нещо. Ще помислиме заедно. Нямам някакво готово, няма едно копче, което се натисне да спре всичко това. Това, което господин Христов каза, съмняваме, че поне аз, доколкото разбирам, не съм конституционалист. Не твърда, че мнението ми е меродавно, че на основание на този член могат да се правят ревизии на сключени договори като такива. Тоест ние бихме могли да търсим цялата палитра от отговорности на хората, които са сключвали договорите, но самите договори веднъж включени са си факт. И ако искаме да ги разваляме, както и с ЕРП-тата, ще трябва да си платиме компенсациите, които има разни конвенции за инвестиционен арбитраж, които са доста драконовски и не ни очаква. Подозирам. Пак ви казвам, трябва да се... Може. Добре, не съм... Разполагаме с 3 минути, които трябва да си поделите за последни думи. Може ли последно? Може ли 1 минута? Едно изречение, не 1 минута. Едно изречение не може с едно изречение да решим проблема. Получаваш моите минута, заповядай. Слушаме. Значи, казвам се Румен Русев и съм представител на Федерация Свободните граждани. Чухме много неща тук, солидарни сме с тях. Това, което се коментира е преди всичко промяна на политическа система или политически модел. Преди всичко модел, явно, че той е изхабен и той в момента не функционира и ние трябва да го сменяме. Чухме неща, че трябва да променим съдебна система, избирателен кодекс, да се намесим в изпълнителната власт. Виждаме протестите на улиците, но основният въпрос е как ще стане това. Значи това, което този потенциал граждански, ние не трябва да го превърнем в едно бездействие, да ви обяснявам какво е правил един селски общински кмет. Значи този потенциал ние трябва да го вкараме и да го канализираме. Считаме, че основният въпрос, който стои, сега няма да взимам отношение към този президентски съвет, за който мога да кажем нашата позиция, че той просто ще бъде посочен. Но искам да продължа, че ние преди всичко трябва да помислим, основният въпрос е как гражданите можем да влезем във властта близките 2 месеца, защото в момента малко или много ще трябва да съобразим с сега действащото законодателство. И затова призовавам влизането във властта, призовавам тук в лицето на зелените, също от името на Федерацията да излезем с една ясна декларация към всички граждански сдружения и близките там 4-5 дена до 1 седмица да съберем на един общ форум и да излезем с ясни послания какво правим от тук и как можем да вкараме граждани във властта. Когато ги вкараме в Народното събрание тия хора, тогава можем вече да говорим за всичките тия промени, които сега са и ние или други са прехвърляме и ги искаме. И именно по този начин декларациите, които трябва да направим не до толкова към институции, приемаме ги, че трябва да бъдат към институциите и институциите да обръщат внимание, но ние трябва да излезем с една ясна декларация
към българското гражданство, какво правим на следващите избори, които така или иначе ли ще бъдат в края на април или в началото на май. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви. Последни думи. Аз ви благодаря. Само да кажа, че ако някой се интересува от темата за Пирин, в петък между 9 и 11 часа сме поканили Община Банско, Министерство на околната среда и водите и Агенцията по кадастър да дискутираме все пак какво е застроено в Пирин и кой какво ползва в този национален парк. Отново тук, отново под формата на дискусия. Нали, това не са пресконференции. Решаваме да въведеме малко по-голяма свобода и по-дълго време, за да се обсъждат темите. Благодаря ви. С един призив. Искам да кажа, че аз от доста време вече, доста преди протестите, убеждавам всички хора, които познавам около себе си, че трябва да може да се обединим, неправителствените организации, гражданските организации и неформалните групи в една обща кауза, в коалиция за държавата и как трябва да изглежда тя, ако искаме тя да бъде нормална държава, от гледна точка на функциониране на нейните правила, така че да осигури на гражданите право да участват в управлението й. И това да бъде единствената тема на тази коалиция. И каузата й да бъде точно това. Ясно разписани неща, които трябва да променим в държавата. И това да бъде обединяващото в тази коалиция. И според мен, докато не го направим това нещо, няма да може да насочим нито процесите в политиката, нито процесите на улицата. Това е хардуера и софтуера на гражданския сектор, този, който може и знае какво трябва да се случи в държавата, за да може да повлияе и на двата процеса и да запълни дупката между знаещите и можещите и желаещите, тези, които са на улицата. Просто трябва да го направим. Благодаря. Може ли да завърша с един призив само от името на гражданите? Молим експертизата на всяко едно ниво. Тази държава е и наша. Знам, че много хора са потресени от това, което виждат на улицата. Знам, че много хора гледат скептично на цялата тази енергия, която върви навън и казват: Господи, това ли е следващото, което трябва да ни управлява? Не. Това, което трябва да ни управлява, е хората с мозъчния тръст, които за момента стоят, чакат и гледат сир. Тази държава е наша. Моля ви, призив, взимайте участие в тези процеси. Ако не на улицата, то по този начин. Благодаря. Благодаря на всички за това, че дойдохте. Надявам се да дойдете и на следващата дискусия, за която Тома съобщи, и ви пожелавам приятен ден.